Купихме си апартамент на тавана и вече живеем в него. Не мога да ви опиша колко се радвам, че най-накрая успяхме да освободим квартирата и да се преместим. Всичко е много вълнуващо и забавно, докато не се наложи да си стегнеш багажа. Датата е 1 януари. Хубаво е до 5 януари да сме се преместили. Изобщо не виждам как ще стане това. But we'll figure it out. През този месец, в който не сме се виждали с вас, събрах доста материал, включително уроци и съвети, които нямам търпение да споделя. А ето я и първата част. Майсторите приключиха с банята, а в това време ние се занимавахме с организирането на елинсталациите и поставянето на подовото отопление. Ако помните правилно, в минало видео ви споделих, че избираме електрическо подово, тъй като водното е много по-скъпо. Решихме да си го сложим сами. След седмици гледане на видеа как се поставя подово отопление, ние го поставихме. По-сложната част идва с свързването на електрическите рогозки. По-добре не го правете сами. За тази част помолихме нашия елтехник да направи така, че подовото отопление да е на отделен кабел и да бъде свързано по безопасен начин към елтаблото. Естествено, заедно с тази работа той трябваше да изкара кабели за всякакви други неща в хола и кухнята. Имах леки затруднения с планирането, кои мебели къде да бъдат и съответно къде да изкараме контакти, ключове, но осъзнах, че е по-добре да се помисли от по-рано и да имаш кабели, които са скрити, а не такива, които са видими и необезопасени. Оказа се, че подовото отопление идва без сензор, който отчита температурата. Той трябваше да се закупи отделно и също така без термостат, който също закупихме отделно. В България термостатите бяха много по-скъпи и поръчах от друг сайт, всъщност от сайта на търговеца. Излезе около 200 лева по-евтино. Да, изчаках една седмица доставка, но заслужаваше си. Имаме тези много сладки и симпатични бели термостати, които отчитат температурата и можете да си ги регулирате с телефона. Здравей, Купер! Сега се върна мъртвите. Кажи нещо. Кажи нещо. Той не е много дружелюбен.